В емисията ще видите. Първият влак с новите немски вагони тръгва в събота за Бургас. Лятната ваканционна програма за децата и учениците предлага 5000 безплатни ваканционни форми и занимания. Украйна няма достатъчно обучени пилоти, за да използват изтребителите F-16. Добър вечер, госпожи и господа, вие сте с новините на канал 0. Първият влак с новозакупените немски вагони тръгва в събота. Той ще пътува от София за Бургас и от Бургас за София. Транспортният министър Георги Гвоздейков представи и модернизираните вагони. Композицията ще бъде съставена от 4 климатизирани вагона от салонен тип и един вагон за превоз на лица с намалена подвижност, който ще пътува постоянно като част от състава на влака. Новият влак ще изминава разстоянието между столицата и Бургас за 5 часа и 55 минути, като на практика ще бъде най-бързо движещия се влак по този маршрут според настоящите възможности за преминаване по трасето. Лятната ваканционна програма за децата и учениците предлага над 5000 безплатни ваканционни форми и занимания, в които могат да се включат. Изборът е разнообразен за всички възрасти. За лятото има спортни школи и състезания, кулинарни игри, водни игри, школи по различни видове изкуства, лего конструиране и забавна математика, летни академии по чужди езици, занимания в библиотеки и музеи, лагери сред природата и други. Ето какви са предложенията на Центъра за подкрепа и личностно развитие в Бургас. Още от май месец започнахме организация по летните занимания за децата на град Бургас. На тази основа са сформирани 2 занимални, които функционират с капацитет по 15 деца, по един проект, по който устойчивост трябва да има. Занималните работят. Дори днес децата са на музея, който е на летището. Ще има тренажори и ще се радват на възможността да сами да се карат самолет, нали, което е атракция за тях. Програмата е много разнообразна, с посещение на много обекти и тези 2 занимания приключват на 8 юли. Заедно с това сме заявили на сайта нашия, че имаме и ателиета по изобразително изкуство. При събиране на достатъчно заявление и деца за група 13, можем да дадем старт на това занимание за лятото на децата. Колегата Христо Христов ще ги води 2 пъти седмично, така че това е направено. Заедно с това, съвместно с училището в Победа, имаме една учителка, която работи от юни месец 1 път седмично във вторник, ходи, обгрижва децата, рисува с тях в ателие и това нещо ще продължи от колегата до 15 юли също в този диапазон, така че децата от Победа от училището могат да рисуват при нас, само че на място. При тях, нали, което е удобно, нали, за децата. Заедно с това, както знаете, от миналата година при нас има украински деца, които са в обособени в център за споделено учене, който е към нас. Дейностите в цялата страна са организирани от детски градини, читалища, училища, регионални центрове за преобщаващо образование, общини, спортни клубове и други. Заниманията са разнообразни в 28-те области на страната. Общинският съвет трябва да даде разрешение на община Бургас да поиска да придобие държавни имоти, на които се намира част от велоалеята между Бургас и Сарафово. Участъкът пропадна заради свлачище. След положително становище на съветниците ще бъде изпратено писмо до областният управител, а той от своя страна ще напише доклад до Министерски съвет. Общинският съвет трябва да гласува решение, с което предоставя терена, обясни заместник-кметът на Бургас Чанка Коралска. В момента предложението се разглежда на заседание на общинските комисии. С договор между областния управител и общината става фактическото прехвърляне. През това време, ако видим, че има воля и решението мине на общински съвет, на Министерски съвет, ние ще си пуснем процедура за избор на изпълнител, за да може да не се губи време и за следващия
следващото лято да има една укрепена алея към Сарафово. Срокът е оптимистичен, ако всичко върви по небелязаните стъпки, допълни тя. Укрепването ще струва близо 30% повече от първоначално заложените средства. Финансиране ще се търси по програмата за предоставяне на средства на общините чрез държавния бюджет и ако възникнат други възможности за външно финансиране, общината ще се възползва. Чанка Коралска припомни, че работят по този проблем вече 2 години и половина. Когато той беше установен, беше създадена комисия и Общинският съвет отпусна средства. След това беше направен и проектът. От света. Преговорите между представители на Украйна и кредиторите и за преструктуриране на дълга и преразглеждане на условията за погасяването му завършиха без резултат. Киев може да обяви дефолт на неплатежоспособност още на 1 август. Украинските власти не успяха да постигнат споразумение с група облигационери за преструктуриране на около 20 милиарда долара външен дълг. Споразумението с притежателите на международни облигации, което позволи на Киев да спре плащанията след началото на войната през февруари 2022 година, изтича на 1 август. Групата, която включва инвестиционните гиганти BlackRock и PIMCO, предостави на Киев двугодишна дълга ваканция, залагайки на това, че конфликтът с Русия ще е приключил досега. Представителите на Украйна на преговорите очакваха да постигнат частично отписване на дългове и преструктуриране на дълга с матуритет 2040 година. По време на преговорите Киев предложи да размени неизплатените си облигации за серия от нови ценни книжа. Същото време повече от 2 години кредиторите не са получавали никакви плащания от Украйна. След неуспешните преговори, министърът на финансите на Украйна Серхий Марченко изрази надежда, че до 1 август ще бъде възможно да се постигне съгласие за подобряване на условията за изплащане на дълга на страната и по този начин да се избегне фалит. България също е пряко засегната от един евентуален фалит във връзка с продажбата на атомните реактори от Белене, обещани на Украйна. Въпросът е дали реакторите изобщо ще ни бъдат платени в една такава рискова сделка. Руският президент Путин подписа пакт за взаимопомощ с Ким Чен Ун в случай на агресия срещу двете държави. Пактът бе сключен при посещението на руския президент в Северна Корея. Русия обмисля възможни промени на политиката за ядрено възпиране. Това предупреди руският президент Владимир Путин по време на посещението си в Северна Корея. Според сегашната ядрена доктрина на Москва, страната може да използва ядрено оръжие в отговор на ядрена атака или в случай на конвенционална атака, която представлява заплаха за съществуването на държавата. Според Путин, този въпрос е станал тема на дебат в светлината на неотдавнашните дискусии в света за намаляване на прага на използване на ядрено оръжие. В същото време руският президент отбеляза, че Русия няма нужда да нанася превантивен ядрен удар. Той направи този коментар в отговор на новината от миналата седмица, че страните от НАТО обсъждат възможността за разполагане на повече ядрени бойни глави и поставянето им в бойна готовност като възпиращ фактор. По време на визитата на руския президент в Корея, Владимир Путин подари на своя приятел Ким Чен Ун нова луксозна лимузина. Автомобилът е руско производство от най-представителен клас. Използва се в кортежите на президента и министър-председателя на Руската федерация и членовете на кабинета на министрите. В замяна получи чифт севернокорейски ловни кучета. Това са 4-ноги от породата пунксан, порода ловни кучета с бяла козина, които се отглеждат главно в Северна Корея и не са популярни извън границите им. Путин също така получи различни произведения на изкуството, изобразяващи лика му, включително бюст и портрет. САЩ измислят извинение за неспособността си да обучат достатъчно украински пилоти да използват изтребители F-16. Това заяви ръководителят на специалната парламентарна комисия на Украйна по оръжията и боеприпасите Александър Устинова. Поради закъснения, Украйна вероятно ще има само 20 пилоти напълно обучени да летят на F-16 до края на годината. Ще има по-малко обучени пилоти, отколкото изтребители.
Белгия, Дания, Холандия и Норвегия обещаха да прехвърлят повече от 60 изтребителя F-16 в Киев. Пристигането на първия самолет се очаква в края на тази година. Въпреки това, в допълнение към очевидните проблеми с инфраструктурата на летищата, в Украйна просто няма пилоти, способни да пилотират американски изтребители. В момента само 8 украински пилоти се обучават в Тусон, Аризона, а други 12 във военно-въздушна база в Дания, а планираната програма за обучение в Румъния изобщо не е започнала. Юнското слънцестояние настъпи. В северното полукълбо това слънцестояние отбелязва началото на лятото. През юнското слънцестояние настъпват ранните зори и дългите дни, късните залези и кратките нощи. Слънцето се издига високо, пресичайки небето. Междувременно на юг от екватора започва зимата. По време на юнското слънцестояние земята е разположена така, че северният полюс е наклонен най-много към слънцето. От земята се вижда, че слънцето грее директно над главата по обед на 23,44 градуса северно от екватора. В рамките на няколко дни преди и след слънцестоянието, слънцето почти не се променя. Височината му по обяд в небето остава същата. Обратното се случва по време на декемврийското слънцестояние. То стои неподвижно и след това обръща посоката си на север. Преди Николай Коперник в древни времена, който за първи път пред света обявява, че Земята не е плоска, а има формата на кълбо, хората са вярвали, че Земята е неподвижна. Днес използването на думата слънцестояние е спомен от тези времена. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Хубава вечер!